манастира на Свети апостол Андрей Първозванин. Днес е действащ женски манастир. Най-старите сведения имаме от 1264 година от един протокол на Латинската епархия след падането на Константинопол 1204 година. Не очаквайте да го видим в вида от 13 век, а напротив, манастира е съвсем нов като възстановен и това е по простата причина, че след 1953 година тук до острова има едно много голямо земетресение, което буквално унищожава повечето от сградите на Кефалония. Тогава манастира е за пореден път унищожен. Вижте. И вида, в който ще го видим, е де-факто след възстановяването от това голямо земетресение. През 1579 година три духовни сестрички, сестра Бенедикти, сестра Леонтия и сестра Магдалина, закупуват мястото, където е манастира. През 1639 година молдовлашката принцесата Роксана, след перипетии, бракови няколко с видни личности на епохата, идва и се замонашва тук в манастира, където отиваме, в Свети апостол Андрей, под името Ромила или Ромулия, сестра Ромулия, и тя дарява цялото си огромно наследство на манастира. И освен всичко друго, тя дарява и тази безценна реликва, която ще видим до днес, стъпалото на Свети апостол Андрей. То се пази. Надявам се, че ще имаме възможност да се поклоним и ще видите. Ходилото е нетленно, то е с плът. Тук е плащаницата на Свети Григорий и друга голяма светиня е на един неизвестен за българите светец, много почитан тук. Това е ризата на Свети Панагий или Папа Басия. Истинското му име е Паисий. Той е роден тук на Кефалония в Ликсурий през 1801 година. Бил знаел отлично няколко езика: латински, гръцки, френски, италиански, и става учител по филология, философия и теология. И това е един човек, който по отношение на православието можем да сравним с Свети Паисий.
Magkakaroon ba?